Сватбата е перфектното начало на успешният съвместен живот. Какво обаче, ако се превърне в перфектното начало на успешният семейен бизнес? Аз съм Александра Кантарели, част от борда на директорите на Кантарели Италия и имам специално предложение за вас. Ако ви предстои сватба, възползвайте се от една от нашите две уникални оферти. Създайте собствена сватбена колекция, чрез която всички ваши приятели и гости на сватбата ще могат да закупят костюми с уникални ценови условия. Луксът вече е достъпен. Или сложете началото на вашия семейен бизнес и първа фамилна колекция в колаборация с нас, Кантарели. Имайте предвид, че ние ще бъдем до вас в целият процес и ще се погрижим цялостно за взимането на мерките, създаването на продуктите и дистрибуцията на готовите облекла. А за вас остава най-сладката част – да се снимате с вашата колекция и да я разпространявате измежду вашите приятелски и социални кръгове, откривайки нови потенциални клиенти. Костюмът по поръчка е една невероятна дреха, която може да бъде изцяло персонализирана, не само от към размери и дизайн, но освен това предоставя възможността да сложите на хастарът, например, вашите снимки и любими спомени. Освен това можете да запечатате вашият любим цитат или вдъхновяваща мисъл чрез бродерия. Ако искате да създадете своята специална сватбена колекция или сте готови да стартирате съвместен бизнес заедно с нас, нека се свържим, за да влезем в по-големи детайли. Открийте нашите контакти под това видео.